Казвам здравейте на всички съмишленици и хейтери на идеята за нов лев. Няма да изпадам в детайли какво точно е новия лев, NBGN и как е имплементиран. Общо взето идеята е той да даде някакъв начин да продължи съществуването на българският лев такъв какъвто си го харесваме и си го познаваме, а именно в условията на валутен борд, в който всичките левчета в обращение са изцяло покрити с валутен резерв. Същото е и с новия лев. Абсолютно всеки нов лев като единица е изцяло покрит от евро стейблкоина в абсолютно същото съотношение, което съществува и в реалния валутен борд в момента. Сега, много хора ще питат защо правим цялото това нещо, при положение, че така или иначе ще приемаме еврото от януари месец. Така е, но много хора, включително и аз, повече предпочитаме да продължи съществуването на българския лев в условията на валутен борд, отколкото това насилствено приемане на еврото, което се случва. Но това на страна като цяло, просто искаме да дадем възможност на хората, които харесват българския лев, такъв какъвто е, да продължат да го използват под една или друга форма, дори след януари месец. И за това съществува новия лев като криптовалута. За да се здобиете с нови левчета, трябва да имате криптопортфейл, в който имате евро стейблкоин. Отново това се прави, за да може всяко емитиране на нов лев, на нова единица от новия лев, на едно ново левче, да се случва изцяло чрез обезпечение в евро. Точно така, както е и в реалния валутен борд. В бъдеще, както можеше да стане и с истинския валутен борд, но няма да може след януари месец, по принцип левът може да продължи да съществува в условията на валутен борд, но не е закачен към еврото, а за някаква друга валута, стига да имаме резервите, които са ни необходими, но това го оставяме за бъдещето. Наистина идеята е просто да може да продължи да съществува точно сегашната конфигурация и форма на лева, която си познаваме и харесваме. Начин да се здобиете с евро стейблкоина е общо взето, има го в много борси за криптовалути. Ако го няма в борсата, която използвате или искате да ползвате битомат, няма никакъв проблем, купете си която и да е друга валута, като може би, това не е финансов съвет, но може би е най-добре да си купите USDC, която е стейблкоина, която е обвързана с американския долар, понеже тя се продава навсякъде, има я във всички борси, в всички битомати. И след това през Uniswap може да обърнете доларовия стейблкоин за евро стейблкоин и така ще се здобиете с евро стейблкоин. След като вече имате евро стейблкоин в вашия портфейл, между другото USDC може да се купи и през Revolut, така че това е едно допълнително улеснение. В бъдеще мислим варианти как цялото това нещо да направим по-удобно за потребителите, но в момента това е голямото ограничение. За да си купите нови левчета и да имате нови левчета в портфейла, първо трябва да имате евро стейблкоин. След като имате евро стейблкоин, свързвате портфейла и ето тук може да видите, че аз в момента имам 0 лева, което не е хубаво. Съответно ще отида на купи и в моя портфейл имам 4,53 евро. Сега аз ще продам 4 евро, все пак ще запазя някакви 53 цента и тук ми го смята, че ще получа 7 лева и 82 стотинки, което е страхотно. Одобряваме го. Подписваме се. И сега транзакцията се пусна към блокчейна, което значи, че след малко ще бъде готова. През това време искам да ви покажа какво друго може да видите в нашия веб интерфейс. По всяко време може да си прегледате историята на транзакциите. Ето тук се вижда, че аз първоначално съм си закупил 7 лева и 9 лева и 78 стотинки. След това съм пратил на жена ми 2 лева, после съм пратил левче, просто опитвахме разни неща. И тук пише 1 лев продаден. Сега това значи, че аз
този 1 лев съм го обърнал обратно за евро стейблкоин. Понеже отново някои хора още от сега твърдят, че идеята за нов лев като криптовалута е някакъв вид скам. По никакъв начин не е скам. Смарт контракта може да се прочете от всеки и даже и през веб интерфейса всеки има възможност както да си купи нови левчета, така и да ги продаде отново за евро, така че аз не виждам как това може някакси да се струва съмнително, но всякакви хора, особено такива, които не харесват идеята за запазването на българския лев като криптовалута. Имаме история на транзакциите, имаме купи, както видяхме току-що, и имаме и продай. Това е когато искате да продадете левчетата си за евро. Общото през веб интерфейса поддържаме и двете и купуване на левчета и продаване на левчета. И естествено поддържаме функцията левчета да се изпращат. Така че тук въвеждате адрес на получателя, това е неговия крипто портфейл и сумата и може да изпратите на наемодателя си, на жена си, на децата си, може да си платите нещо с лева и естествено, ако дадете на някого вашият публичен адрес, всеки може да ви изпраща левчета също. И така, ето, вече имаме 7 лева и 82 стотинки. Сега тези лева аз мога да ги изпратя. Идвам тук и решавам, че ще пратя на жена ми още 3 лева, защото е прекрасна. Изпращаме ги. Така. Вече сме ги пуснали да се изпращат. Малко ще бъдат изпратени. И след това ще ни останат 4 лева и 82 стотинки, като ще ви покажа как, когато решите, че не ви трябват повече левчета по някаква причина, винаги може да си ги обърнете в евро стейблкоин и да си ги изкарате съответно евро стейблкоина в портфела, за да може после през борса да го продадете за фиатни пари, ако ви трябват. Отиваме на история. Ето, отиваме на история и вече се вижда, че аз имам 4 лева и 82 стотинки баланс. Сега отивам на продай, за да ви покажа и това как се случва. Общо взето решавам, че не искам повече лева. Продавам всичките и ще получа 2,47 евро. Пускаме го и това. И общо взето видяхме всичките функционалности на веб интерфейса за новия лев. Надявам се да ви харесва, надявам се да е сравнително интуитивно и удобно за ползване и в бъдеще ще има само по-удобни неща.